Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте си имате думата, където продължаваме втора част от нашия изключително динамичен разговор с бившия председател на Съюза на демократичните сили Борис Марков, с когото в края на първата част стигнахме до спора относно събитията, развили се около съдебната реформа, за това колко важна е съдебната реформа към днешна дата и може ли тя да е single issue, единична кауза, която да вкара цяла партия в парламента според теб? Сега се съгласих, ще поема ролята на защитник на Радан, конкретно сравнението на съдебната реформа между двете организации, между ДСБ и Да България, което е още един повод за мен за силен разрив. Значи, както ви казах, Да България, борба с прокуратурата, нещо, което бива оправят чудесно, вкарали са го в дневния ред абсолютно по недвусмислен начин и всяка една партия ще се радва техен материал да бъде разгледан в парламента. Тоест да създаваме партия специално за прокуратурата, на този етап е немислимо. За Радан, аз съм го чувал да говори по целия конспект за проблеми в полицията, защото няма как да стигнеш до прокуратурата, ако преди това полицията не си е свършила работата. Нали? Някакси като етапност. Така. Чул съм го да говори за прокуратурата, много тежки думи. Така. Чул съм го да говори и за съда след това, тежки думи. Да, България не съм чул. Така. Там чувам само единствено как трябва да сменим едни хора персонално с други. Окей, значи аз на първия етап на битката съм с вас. Някаква промяна. Ама да сменим едни хора с други хора, е така просто... Аз не съм чул нещо друго различно. Добре. Въпрос искам да дам един обаче, пример в Мексико. Така, дайте си пример, аз ще ви кажа моите аргументи. В Мексико е много тежък проблем с наркотици, трафик, щатите, непрекъсто под натиск. И там прокуратурата направи следното нещо при 15-те на години. За всички големи ключови дела, разследвания е публично един прокурор. Обявява се. Кой ще е? То човек му зависи кариерата от това нещо. Той почва да гони. Или е успешен, или е неуспешен. Приеме, че при това полицията се е свършила работата. Това е промеждутъка. Да, събрани са му доказателства. Да, и го вкарва в съда. Ако е неуспешен, няма кариерно развитие. Следващия. Това е все едно, като твърдиш, че това е само единствения проблем на съдебната реформа. Примерно 10 прокурори. Дайте да видим публично кой, кое е дело, къде води, какъв му успеха. В България има толкова поводи, че това даже не е дълга стратегия. Това за 2 години, за 3 години ще се извъртят всички имена. Ние ще си харесаме някой публиката. Успешен ли е, не е ли успешен. И от главния прокурор, който и да е той, се иска единствено успешно да... Да лансира успешните хора. Да, аз така виждам. Виждам какъв е резултатът в Мексико. Виждам, там са много, много, така. Много по-добре съвременни с преди 15 години. Защо не чувам? Аз от Да България не съм чул нищо за вътрешния министър. Няма и да чуете най-вероятно, тъй като те са е, как фокусирани да за момента, не защитавам прокуратурата. Са фокусирани в правосъдието. Първо. Добре, второ, секунда, аз Харизанов, приятелски правосъдието има и граждански съд. Има 1 милион друг. Няма мисля, че спор. Няма няма колко спор. Примера има, които на първа инстанция съда отсъжда едно. Може би, понеже подбора от делата е много голям и пропуснато отсъжда нещо. На втора инстанция се отсъжда коренно обратното нещо. На трета инстанция па се връща примерно един път за връщане на втора, така за досъбиране нещо, ако има възможност, или пък се отсъжда пак на първо. Това движение... По мистериозни причини. И тук няма ни полиция, скоро нали, за да ги отделим скоро тях на лица, стигнахме ни до прокуратура. Извода, скоро стигнахме до извода, че абсолютно по мистериозни причини, например, няколко медийни групи във времето синхронно, никой не знае как, просто така им се е случило, синхронно резонираха първо в посока на ДСБ, после на Реформатски блок, после пак само на ДСБ, а сега изцяло в посока на Да България. Това, разбира се, е мистерия. И що аз е мистерия? Не твърди, този ден посланник каза официално. Нямам представа какво е казал посланника. Аз почетах някъде, ако не е някакъв фейк новина, посланника каза, да, Америка за България е финансирала с по 1 милион определени медии, но те са малки и няма за съществено значение. Поред мен, това как те самостоятелно, без никой да им казва нещо, е са решили, е мистерия. Ама това, аз естествено, че не е редно. Това не е редно. Естествено, че не е редно. Само, че нека се върнем на темата съдебната реформа. Когато хората гласуват за други хора, за да влезат те в парламента и да почнат да управляват, те очакват от тях управленски решения, ако са в изпълнителната власт, и законодателна инициатива, и законодателни предложения, ако са в законодателната власт. А аз твърдя, че ДСБ съвкупно за 2 години в парламента единственото, което са правили, е да задават питания, което е абсолютно ненужно упражнение, обикновено се прави за пред телевизионните камери и са внесли един единствен законопроект, който е за промяна на нещо свързано с социалната дейност. Ако не е така, ги призовавам да му опровергаят. Но аз твърда, че за 2 години престой в парламента, партията Демократи за силна България е внесла промяна в един брой законопроект. Какво значение има, какво говори Радан Кънев?
Той може момента... да говори много велики неща, виж, но той две години е в парламента. Всички знаем, че не ходи на пленарни заседания, всички ходим, че рядко, знаем, че рядко стъпва в парламента и неговата партия внесла един законопроект за две години. Ти сега в момента издебателстваш над един десен избирател, защото ме подставяш пред свършения факт. Марков, ти сам каза, така... Радан говори, говори, казваш, пише, Марков, говори. А, така или иначе ти трябва да се избереш да гласуваш за някой, защото трябва да се свърши това, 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 това и това. Ми естествено, че трябва да се свърши. Ама капана в тебе, че аз трябва да се дам доверието на някой от те. А той като не му вярвам, защото те помежду се са лъжат, за как да ти коментирам по същество, кой трябва да го направи. Как да пусна сега бюлетина за Да България, при положение, че те от страх, че няма минат бариерата. Нали знаеш, че партиите взимат субсидия над 1%, коалициите взимат над 4%. Да. Еми ще си хореме с името Да България, звучи много като застраховка, ако сме случайно между 1 и 4 да останем с някакво финансиране. Мен така също. Може и да съм увреден, защото съм организирал много избори и това да ми влияе на преценката, но ми минава през главата. Според мен предстоят интересни събития и значи, около така наречения реформаторски блок поради борбата за субсидия. Да видим дали съм прав. Чулта Господ, там знам кой трябва да си ходи. Но, Да България отказват коалиция, т.е. те няма имат застъпници. Защото ако бяха с ДСБ, щяха да имат. Т.е. те се отказват от пряко, преки наблюдатели вътре в секциите, за да громят корупцията. Това за мен е абсолютно нелогичен отказ. Те ще имат наблюдатели, които не могат да запълнят в цялата страна, т.е. организационно се изложат. Това го разбрахме в първата част, но те казват, ние сме нов проект, искаме да тръгнем сами. Не, казвам от какво се ако си спомняш по същия начин, като Да България, те много си знаят от това паралел, но в крайна сметка мен не ме интересува кой с кого иска да бъде свързан. Това е политически паралел. Ако си спомняш, 2009 година, въпреки целият натиск от страна и на Синята коалиция, и на Европейската народна партия, и отвънка, Борисов беше наясно, че това е новосъздадена и млада партия ГЕРБ и тя трябва да тръгне сама, без ангажименти, без обвързаности и без да се натоварва с негативите на миналото. И той състави правителство на мнозинството, което си, на младсинството, което си беше самостоятелно на ГЕРБ. Именно поради същите причини по Чабон. В момента ми се подиграваш пред много зрители, сравнявайки партия, основана от кмет на София, бивш секретар, с основаването на Да България, един такъв виртуален ентусиазъм между двете. Паралел да направим в начина на създаване и с ресурси, и от каква позиция, и кои хора, и с какви цели, просто абсолютно несъвместимо. Абсолютно сериозно. Да, България е една ентусиазирана група от хора, които са привърженици на дясното и които подкрепяха дясното, които преди някаква причина решиха, плюс че не са леви хора. Че да. Не искат да се доверят на нито една партия, искат да се направят партия. И те сами да се правят. До тук всичко е окей. Проблема, в който те си направиха партийка и затръснаха вратата на всички тези, които през годините са им давали възможност за изява, защото аз и не приемам този скок между НПО и политика. Значи човек трябва да е много наясно къде иска да се развива. Ако ще седи в неправителствени организации, той иде там като коректив на политиката като цяло. Той там би трябвало да изразява някакви обществени интереси, за които му се дават пари, за да може той да ги събере, за да може населението, кое е много заспало, те да изкристализира най-важното. И когато такива хора почнат да ми прескачат от политиката в неправителствени сектори, обратно мен почва да ми звучи като осигуряване на доходи на едни хора, които не знаят какво точно. Ако са политици, като изпаднат от парламента, ходят малко в НПО-то да закърпят ситуация, докато има пак избори. А от НПО-то па да отидеш в политиката, нали, приемам го желанието. В смисъл, до сега си бил отвънка, си го наблюдал и влизаш вътре рязко да го промениш и да си затръшнеш всички врати, пак да си останете като НПО. И да се разделиш с приятелите. Да кажат, наше си решението сега. Какво да направиш? Живи здрави. Ама аз не ги обвинявам, че го взели решението. Аз казвам, че мен ме изпуснаха. Неуспеха предстоящия, който е ясен. Първо, ясно е, че излизането на Радан Кънев от властта беше грешка. Ясно е, че поведението на ДСБ от тогава насам беше грешка. Това е ясно за всички и в ДСБ, дори и те да го отричат тяхна си работа. Това е ясно. Ясно е, че в момента ДСБ има практически нулева подкрепа и практически нулеви шансове да влезе в следващия парламент. Това, че говорят, че е алтернатива на ГЕРБ, това е хумор, сатира и забава. Защо на някой трябва да му се вменява вина за състоянието на ДСБ? ДСБ сами си причиниха всичко, което им се случва. Защото има и принципи в тази работа на човек. Отвън, като ги погледнеш, ти в крайна сметка всичко опира до доверието. Пак са хората. Ти си търсиш на кой да се довериш. Аз не се търся на търсят кой да ме виновен. 10 години Цветанов им беше виновен. Не ти говоря само за да сме виновен. За всички. Говорите за Да България. Като избирател, аз не искам да се занимавам отново с политика. Аз като избирател искам да се избера някой, който ми изглежда честен, почтен, куражлия. Защото вчера Костов, като каза, че са страхливи, е много прав. Те страхливи са. И много ги заболя. То затова си стартира така една кампания.
Я си избирам някой, който искам да ме... Абе, всичко опира до доверие. Е, те помежду си, като се лъжат, как ще получи това? То удара и за Радан Кънев. Защо се е доверил на човек, който после ще му каже по този грозен начин? Аз не мисля, че си му... Ме... Ма защото не мисля, че си му се е доверил? Аз пак ти казвам, според мен Радан Кънев се е лепна за тази... Най-голямата грешка Радан Кънев се е лепна за тази оставка и си мислеше, че прави някакъв много хитър ход, който ще му донесе някаква страхотна подкрепа и че хората ще го признаят за безспорния морален лидер на българската политика. Нищо от това не се случи обаче. Грешен ход. Всеки прави грешки. Аз съм правил грешки, ти си правил грешки. Тук има много различна гледна точка. Аз по-скоро си мисля, че ако Радан Кънев не беше направил този ход, Христо Иванов отдавна нямаше да е в фокуса на общественото внимание. Нямаше да могат да го задържат. Миначи, без ето, тази подкрепа... Още един довод, че е грешка. Защото Христо Иванов в момента ще му изтегли целият електорат. Съществуването на Христо Иванов в политиката е грешка. Не, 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 не. От тези хора правят политически грешки, правят, но нека се занимават с политика. Аз също не приемам, че появата на Христо Иванов в политиката е грешка. Напротив, тъй като миналото... Без излизането на Радан Кънев, Христо Иванов ще е дефно отрадно. Да спориме по темата от Офниус, аз твърдя, че да, това, че Христо Иванов вкара и упорито защитава и поддържа темата правосъдие и обществен ред като важна за обществото и я държи над повърхността от всички останал информационен буламач, който ни залива, е огромна заслуга и в това отношение ние сте самишленици. Така е решил. Демокрация. Е, стига да всеки лидер... Трябва да е задължен на ДСБ. Това с партиите вече е прекалено. Какво случи с СДС? Аз не съм от най-тачените там, заради позицията си, която имам, но съм си... Как да ви кажа? Изчаквам го този период. От гледна точка на СДС Лукарски не изглежда толкова лош. Това хората не го знаят, но вътре партията той пое в един момент, който те оценяват като тежък и наистина беше тежък. Вкара ги във властта, вкара ги в управлението. Отнесаха много критики. Но все пак от функционалска гледна точка са други въпроси, че там имат имиджово. Чисто имиджово имат много тежък проблем с избирателите. Но въпреки всичко, айде погледни го от тази гледна точка. Не, обективната истина е, че като министър Лукарски се справи, не е лошо да го кажа. Има малко... Той е малко странен като човек. Така ще го кажа. Нека така да остане, да. Но не съм от тези, които не се чуваме, не съм от тези, които му дават съвет. Аз съм по-скоро от тези, които изчакваме този период да премине и да видим на къде ще развие СДС. Казвам, на къде ще развие СДС според теб? Ще устискат ли под... Ще удържат ли на социологическия натиск, за да остане заедно коалицията, надявайки се да прескочи 4%? И имат ли според тебе шанс в този състав да прескочи 4%? Канейки непрестанно ДСБ да се върне там. Те канат ДСБ, за да изгонят ДБГ. То това е истината. ДБГ е тотална щета. От всякъде. ДБГ е единственото, което може да изнесе и говоря абсолютно откровено. Сега, значи вината СДС и ДБГ отново да са заедно и че даже да се обичат, отново е малко на ДСБ, защото ти като се... Малко. Не е малко изцяло. Значи те ги докараха и се тръгнаха и оставиха в къщата. Разбираш, то малко така са нещата. И това се се вътре много странно. Ама нека си така излежи СДС. Отделно пък СДС си я захрани с там такива категорично против къмпинга, палатките и такива. Хората съвсем па да си падне на място, нали? Да има и кой да я посрещне. Вижте, Кунева няма как да е с положителен знак в политически. Никога. Никога. Тя е бреме. Абсолютно. Като Гюле, както едно време са им слагали напред, като ходиш, те тегли за крака. И това оставиха ДСБ вътре на СДС. СДС го държи това нещо. Единствената причина е поради някакъв организационен ресурс, който тя имаше един силен период и някъде има някакви такива явки от хора, които могат да се активизират. Защото, ще удържи ли това нещо до изборите, според теб? Нямам идея, аз не знам как се говори с тази жена политически. Смисъл, там всеки разговор трябва да започва с госпожа Кунева. Моля ви се, не дейте да се кандидатирате за нищо. Стойте в централата и много сте ценна и работете организационно, но не се показвайте никъде. Как се казва на една дама това нещо? Все пак обаче ти твърдиш, че с Кунева се водят политически разговори. Аз съм скептичен. Дори и не. Кунева просто има една организация, която чисто организационно трябва за правенето на изборите. Значи, какво друго има тя? Те застрахователите имат термин, най-удобно във формуляра. Тотална щета. Оттам нищо не може да произлезе. Никога. Никога не може да произлезе. Тя е учебника по корупцията. След управлението на Костов и СДС, както и ОДС, както искате така го приемете, това е жената, която се качи по най-наглия начин на всичко постигнато от десницата, изконсумира го за в себе си, предаде българските интереси, върна се в България, па игра си с комунисти, па игра си с ченгета, па е ДСС наха и се върна тук да ми се върне в СДС, аз трябва да гласувам за нея. Никога, никога. Това не мога да стане. И от събота изведнъж се оказа, че те са консервативна десница. Абе, аз съм ходил на академия и съм учил корупцията по Кунева. На мен са ми казвали, това е корупция, така не трябва да се прави. Сега тя ми е, не може, това е голяма щета. Значи с Кунева в редиците,
социологията на ръба е повече или е заедно колкото на ДСБ и на Да България. За какво говорим? Какви розови? Това го казвам по линия на ДСБ и на Да България. Значи след като там с Кунева имаш 3,5, те само трябва да изгонят в подходящия момент и ще скочат бариерата. Към го абсолютно убедено. Абсолютно убедено. Нейните хора ще я предадат. 100%. Там е лимитирано политически вече. Организациите няма да се откъдат. Трябва сметка си тяхна работа. Усещаш обаче, че 50 минути говорим за българската десница и не споменаваме ГЕРБ. И сега ще обясня защо. Свободата на това да си част от НПО сектора ти позволява да говориш каквото си искаш. Така че, според мен, единственият проблем тук е всъщност в ГЕРБ и в посланията, които ГЕРБ отправя. Защото ГЕРБ в крайна сметка освобождава терена непрекъснато, с пасивност, с повтаряне на едни и същи послания, които вече не работят, на това някой да се изкарва десен. Извинявай, но ние миналата седмица подробно разгледахме кривата на нарастване на доходите. И няма никакъв проблем в един следващ мандат, ако тази крива просто остане същата. Дори не се постигнат и някакви по-високи икономически резултати, всички фактори, за които са налице и предпоставки, но дори икономическите резултати да останат същите, в края на следващия мандат, ако не сътворим някакви глупости като общество и като избиратели, средната работна заплата би трябвало да е 1500 лева. И сега, защо това го казва Мартин Димитров, който няма никакъв шанс да го сбъдне, а не го говорят ГЕРБ? Защо Петър Москов говори за традиционализъм и консерватизъм, а не го говорят ГЕРБ? Аз твърдя, че най-голямата дясна партия оставила свободен терен на послания и на тези, върху който си играят хора, които нямат никакви шансове да ги сбъднат. Първо, дори темата със санирането, първият артикулира Мартин Димитров. Човек, с който не поддържам никакви лични отношения, но това е истината. Кога? Когато имаше поредната атака за правене на АЕЦ Белене, мисля, че беше по цариско време, той беше първият, който съм чул като експерт и това, че го казвам, абсолютно още на работно ниво да артикулира с тези пари по-добре да санираме България. Година, да, говорят чудно. И още до там. Така че това никога не се знае кой първи е пуснал ядката и го казвам. Аз не говоря за авторството, говоря за възможността, като родиш една добра идея да осъществиш. С 1% подкрепа няма шанс. Също ще разкрия тогава една много мега голяма тайна. Добре, няма да казвам. Големия проблем на ГЕРБ е, че вътре има една група хора, които нямат нищо дясно, които взеха да се държат по абсолютно безобразен начин и с тях не мога да се говори на никакво ниво. Говоря институционално, не лични разговори, които добиха такава увереност за непогрешимост, че те дори си позволяват в телевизията да застават самодоволно и да каканижат едни и същи глупости, които често нямат нищо общо. Просто тоталната победа на всички места на ГЕРБ доведе до такава група. На какво отгоре е това самочувствие според тебе? Не мога да ти кажа. Според мен това са личностни качества, които вече... Това е като парите. Като те ударят и варят утре... какъв си вътре като човек. Ако хипотетично, след 5 години, например, питам те, за да направим охарактеризиране на подобен типаж политици. Ако след 5 години, например, Борисов каже, не ми се занимава повече, партията си остава, продължавайте напред без мене, аз се оттеглям леко встрани от активната политика. Някой от тези хора има ли шанс да бъде избран сам със своето лице? Не, не. Това са хора, които съществуват конюнктурно. Това са само хора, които светят с отражена светлина, които може би сега трябва да бъде използвана загубата от Радев, да бъдат изчистени, но не е моя тема. Дали, там да си решава Борисов какво иска да прави. Но ви говоря, че има в ГЕРБ на всякакво ниво една каста, особено по места, които са мега надути, мега институционално презиращи всичко, какво им се дава, като такива самоуверени. И до такава степен това отврати десните хора, че в момента има десни хора, които стискат на комунистите да ударят по ГЕРБ. Не може да си представиш каква е вредата за ГЕРБ от съществуването на една такава група. Само и само на вута да му излезе. Еми, това са хора, които нашите структури познават от времето, когато са си били чисти официални комунисти. Разбираш ли, смисъл, когато са си били баш те, дето трябва да се сочат с пръс. Тези как успяха да изкристализират до такива хем ключови позиции, хем малко сенчести и такъв, но да могат да дирибействат в даден регион. Всички пропищяха от тях. Оттам идва страшния негативизъм, от това излъчване на самодостатъчност на едни хора, които нито са десни, нито са нищо. Абе, комунисти и ченгета. Евгений Дайнов много развива тази теза, че отстъплението на позициите на ГЕРБ започва да идва от малките и от средните населени места, заради дирибействането там. В същото време обаче резултатите от местните избори, които бяха само преди година, тежко го опровергават. Според мен, по-скоро опасността е в цялата идеологическа рамка
И в това, че непрекъснато се говори център-дясно, център-дясно, център-дясно. В момента, както някой казва, ние сме автентично десните. На какво отгоре на един внесен законопроект за две години, който е свързан освен всичко друго и с социалната тематика. Искам да ти кажа нещо, което за себе си считам, че е важно, се опитам да го формулирам така. В момента се дигат едни националисти, пишман патриоти. И то успешно. Абсолютно успешно. Да, играят в този момент трябва да излезе някой наистина десен политик и да им обясни какво значи Европа. Как с елементарни думи да я приемат. Защото, виж, в нашата история, както и всички държави, сме рязани непрекъснато и сме губили територии. Добруджа, румънска ли е наша ли е долу, Гърция, пък кое западните покрайнини. И те сега в момента, те пишман патриоти, с това набират енергия. А всъщност Европа е точно обратното. Ние да загубим тези граници и когато някой прави хубави домати в Копривлен, да мога ги продаде в Комотини и оттам си купи маслини, а не да спорят кой на коя територия. Това е смисъла на Европа. Разбира се. И така по региони всяка държава ще се поздобри със съседите си. Това е есенцията. А ние в момента храним пишман патриоти, които са точно обратното на Обединена Европа. По-просто не мога да го обясня. Ние трябва да спрем се караме с сърбите за западните покрайнини. Трябва да ходим там, защото ни е хубаво. Да останем като, не казвам напълно да загубим национална идентичност или да загубим граници. Но тук идват патриотите и казват, това е жертва на суверенитет, затова ли умряха дедите ни, затова ли е пролива на кръвта на българската армия. Те, съм ти казвал, това са хора, които се опитват да се лишат собствените проблеми с закони. Тези послания обаче работят при определен сегмент от обществото, на който сериозните политици от системните партии, незаслужено иронизираните системни партии, не успяват да работят. Това е терена на традициите, това е терена на християнските ценности, това е терена на консерватизма, терена на завръщането към корените, който не противоречи по никакъв начин на европейската интеграция и на... Защо не и на жертването на част от суверенитета в полза на общата сигурност, общата армия, общата прокуратура? И загърбваш още между съседски отношения, нали те ще бъде направено. Казахте така. Той ще каже прав вчера Костов. Страхливи са играчите. Страхливи са. Нямаме политици в момента да го изиграят мача. Не иска да се опълчват на този национализъм, за да не загубят имидж. Не иска да се опълчат на едно предаване, за да не загубят имидж. Къде е това смел революционер? Пред парламента ли, Слави Трифонов? Да, ултиматум 2 месеца, но живи и здрави. Това си е негова тема. Но в крайна сметка, може би, благодаря за днешния разговор, стигайки до този извод, че политиците, които ще губят на изборите, са страхливи. Това не е непременно лоша новина, защото пък вие, като зрители, като избиратели, като граждани на Република България, пък не заслужавате и не бива да бъдете заблудени в това да избирате страхливи политици. Който е страхлив, който не съумява да формулира каузата, с която да спечели вашия глас и който, попадайки в парламента, не прави нищо, за да изпълнява обещанията си, в крайна сметка с нищо не заслужава да ви представлява да получава вашето доверие и да се титулува управник. Благодаря на всички, които бяха с нас днес. Ще се видим утре в 17 в Имате думата. Сега останете с новините на Канал 3.